женичка вечно била незадоволена и си купила екстра XXL черно дилдо. И мушнала го вътре, обаче се заклещила и отишла при бруталосчето. Да ви помогна да направи при него. Никакви камери. Да, разказвай. Бруталосчето е казала ми, вика, ще ви какво мога да направим по въпроса, тук ще те слоя опойка, ще направим операция. Направили, буди се женичката и нашото доктор, че вика ми една добра и една лоша новина. Тя ми дайте първо с лошата, нали? Бруталосчето е казала, бе, не можахме да го извадим, много е голям, ще засегне органите. И тя добрата, еми така ти го завъртехме, че да можеш да сменяш батериите.